От 2 септември, когато Меркурий навлиза в Дева и остава там за около 3 седмици, мисълта ти се подрежда и детайлите излизат на преден план. Този транзит на Меркурий носи аналитичен фокус, нужда от яснота и желание за усъвършенстване. Земната енергия на Дева помага да структурирам ежедневието, да оптимизираш работни процеси и да отделяш важното от второстепенното. Ако възникне критичност, тя идва от Меркуриевия стремеж към точност. Използвай я като инструмент, а не като присъда. В комуникацията ще усещаш повече прагматизъм и внимание към фактите, благодарение на управителя на ума. Подкрепящи действия са подредба на график, прецизиране на документи, здравословни навици и трезво планиране на бюджета. Добре е да развиеш ритуал за концентрация, да изчистиш дигиталния шум и да задаваш конкретни въпроси. Хората с силни положения в Дева могат да усетят този период още по-силно. Ако се появи напрежение, забави темпото и провери информацията 2 пъти. Периодът е полезен, но изисква трезва мярка. Остави фактите да водят решенията спокойно напред. Твоята подкрепа е безценна. С абонамента си ще бъдеш винаги сред първите, които получават нови дози вдъхновение.